Дори съм около на километър от хижата. Минавам през зона, в която има изсичане на дървета. Една от многото, през които преминах от вчера насам. Заобиколих Персенг по черни пътища. Има промяна в плана, няма да тръгвам към Забърдо. Директно отивам към хижа Изгрев. В момента от хижа Изгрев се насочвам към Широка лъка и от Широка лъка ще се изкача до хижа Ледницата. Лошо, много лошо. Ей, така се отива гората на България. Камионите. I see the trouble in the poor man's eyes. I see his soul take to the skies. В момента се движа от Мугла посока Тешел и Гьоврен. Пътят е прекрасен, супер е за каране. Последните 2 дни синоптиците познаха за дъжда. Сега карам посока Тешел в дъжд. Се надявам да се намеря някакво местенце да се скрия някъде. Че ще подвизвам. И благодаря на Стилян от хижа Изгрев за дъждобрана. Целия съм пробизнал, намерих крайпътен заслон, има дърва, паля огън. Ще се опитам малко да се поизсуша. Кеф, тръгвам с сухи крачета, отпочинал, стоплен, че се бях намръзнал
Бях целия мокър и сега се надявам поне 2 часа да не вали, за да мога да напредна и да се намеря бивак или да стигна до хижата. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. Карам посока Чаирски езера. Откриват се прекрасни гледки пред мен. Се надявам скоро да стигна. Небето се поизчисти, което означава, че тук дъжда. But you keep me on red, oh. Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead. Лагера, който спретнах, печката, хамака ми също е до печката, дебелака и там готвя. Сега съм на един заслон преди Чаирските езера.
Карам към хижа Свобода. Днес сутринта тръгнах от Смолян. Сега съм на около час от Свобода. Успях да напредна и се чувствам много добре, зареден с сили. От преспа гледката беше прекрасна и сега ще видим хижа Свобода. До сега никога не съм бил там. Качвам се към връх Свобода. Каталясал съм вече. Половината пътека я минах с колелото, избутах го. Ама тук стана много стръмно и го оставих вече. Ей там долу е една чешмичка. И сега по направените стълби се качвам нагоре. I turned around and took to the road. I've been wandering to and fro and made my way to Chicago. I see the fire of the barrel and bullets fly like an arrow. I see the trouble in the poor man's eyes. I see his soul take to the skies. Терена загробя. Влезнах вече на пътеката.
До сега карах от Свобода до тук по черни пътища, но вече за да стигна до Сини връх и да избегна пътя, се налага да се движа по самата екопътека. Тук прехода много загробя, изобщо не съм го очаквал. След като свършиха коларските пътища и влезнах в самата пътека по Е8, терена хвърля големи предизвикателства пред мен. Може би от около 1 час само бутам велосипеда. Сега имам още 200-300 метра изкачване, след това спускане и след това трябва да взема около 300 метра денивелация и след това вече не знам. Зверско бутане по камънаци, скали и върхове. Отново съм на байка и се придвижвам към хижа Акватепе.
low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Движвам се към Долно Сираково и след това ще хвана уж черен пряк път до Тракиец, покрай язовир Тракиец и оттам продължавам Книжовник. Стигнали Книжовник, тръгвам днес към Тънково, имам светлини, днеска пак ще карам вечерта, снощи много ми хареса и въпреки падането аз си взех урока, научих го, просто ще съм малко по-внимателен и възнамерявам днес да карам вечерта по коларските пътища около Света Марина, към Глухите камъни и Шейновец. No, man, I still go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your... Влизам в село Тракиец след малко, след това продължавам своя път към Книжовник. Надявам се така да имам алтернативи и черни пътища като този, по които да мога да се движа. Тук е прекрасно, спокойно е, гледките са хубави и пътят е много добър за каране. Start a plane and you find a door, open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Карам посока Тънково, отново прекрасната планина се шири пред мен. И може би от Тънково ще навлезна така отново по коларските пътища и забравени пътеки. Отново съм в гората. От Тънково тръгнах посока Златоустово и хванах наляво черния път. Дори сега видях и маркировка. Ето е тук от трасето Е8. Сега се движа посока Глухите камъни. Днеска може би вече имам около 100 км на велосипеда. Сега поредно до нагорнище. Но някак се чувствам много енергичен, с адреналин, понеже карам по тези пътеки. От доста време ми се каня и сега съм на тях. Макар да се стъмнява, е готино. За съжаление приключвам с пътуването. 20 км преди Е8 да завърша. Ето това е проблема. Как да карам така? Много съм разстроен. Днеска дадах всичко от себе си. Тръгнах малко след Сини връх от село Озуново. Така няколко километра след Сини връх практически. Дадох всичко от себе си. Идеята ми беше да стигна тая вечер в Мезек. Да мина да видя баща ми. Той е там. И сега от Тънково се качих по билото, посока Глухите камъни и непосредствено преди пътя, който е от Върбово, посока Долни Главанак, просто докато въртях, останах на едно място, продължих да въртя и останах на едно място. И за мен е така, пътуването приключва. За съжаление не успях да го завърша така както исках. Подготвен съм, носих си храна, всичко.
Следващия етап беше по билото от тук до Орешец и след това вече глухите камъни Шейновец и от Шейновец да се спусна надолу, да мина през... I turned around and took to the road. I've been wandering to and fro and made my way to Chicago. I see the fire of the barrel and bullets fly like an arrow. I see the trouble in the poor man's eyes. I see his soul take to the skies.